където преследва Твоите деца. Моля Те, бъди с тях, укрепай вярата им, придавай им сили и благодат. Дава им стократна сила, за да не се отчаиват и да опазват вярата си до край. Помогни ни и на нас да опазим това, което си ни поверил. Това, което си ни открил, Господи, да го опазиме до край и да не позволяваме на лукавия да открадне съкровището, което Ти ни подаряваш, Небесното Царство. Смамри го да няма достъп до душите ни, до умовете ни, до умовете ни и до църквите ни. Смамри го, Господи, освободи страната ни от духа на лъжепророка, на антихриста, на сатана, на магиосници, на гадатели, на врачки. Ето, много хора се оплакват, че са се развихрили, че продължават да вършат зло. Молим Те, Боже, да им даде шанс за покаяние, защото ние четеме в Деяния на апостолите, че магиосниците в Ефес се покаяха и ние вярваме, че те са бивши магиосници, които се намират при Теб сега в Небесното Царство. Но сигурно има и много бивши магиосници, които се намират в тъмницата и чакат да бъдат върнени в огненото езеро. Затова Те молим да ги смамриш и направиш личбите им нищожни. Клетвите им нищожни. Да не докосват братя, сестри и домове на Твой чада. Сега Те молим, остани с нас, Господи, и дай благодат за хваление. Благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече Те молиме благодат за изпълнение на Твоето Слово, защото ако сме Твои ученици, ще изпълняваме Твоите заповеди. Ако Те обичаме, ще изпълняваме Твоите заповеди. Затова Те молиме, остани с нас и в нас си слава да бъде името Ти. Амин.
Oh,
Христа. Той готов е да даде царски Божи дарове. Какво ще поискаме? Защото напоследък се срещаме с много хора, които искат от царя милиони. Искат да станат милионери. Какво да поискаме? Мъдрост и радост. Панчо казва мъдрост и радост. Друг? Моля? Любов. Друг? Здраве и сила. Сила. Той да бъде в мен и аз в него. Браво, Цецка. То го пише тук, ама не... Какво беше? Аз да го намери. Влез в сърцето ми и там винаги царувай сам. Това е което е угодно на Бога. Ако Господ е в сърцето ни, всичко ще има. Ако Господ го няма, нищо няма да има. И милиарди да имаме, нищо няма да ни ползва. Нали казвал съм един пример, там един монах пише. Ако имаш златни лъжици, златни вилици, златни парици, а те боли стомаха и не мога да ядеш, какво те ползва? Какво те ползва златните приходи? Още една песен. 340. Я не знаю, что это здесь. Oh,
677, да се изправи. Само не иде на Google. Ще дадем сърцата си на Исус. Продължаваме от Евангелието от Марка, 6 глава. От 32 стих надолу. И отидоха с кораб на отделено място насаме. Народът видя как те заминаваха и познаха го мнозина и пешком
се стекоха там от всички градове, изпревариха ги и се събраха при него. Исус като излезе, видя множеството народ и се смири на тях, защото бяха като овце, които нямат пастир, и захвана да ги получава много. И понеже времето вече много беше напреднало, учениците му се приближиха до него и казват: тук мястото е пусто и вече е късно. Разпусни ги, за да отидат по околните коливи и села и си купат хляб, понеже няма какво да ядат. Той му отговори и рече: дайте им вие да ядат. А те му казват: нима да идеме да купим за 200 динария хляб и да им дадем да ядат? А той ги попита: колко хляба имате? Идете и вижте. Като узнаха, казаха: 5 хляба и 2 риби. Тогава им заповяда да насядат всички по зелената дърва на купчинки, на купчини, на купчини, на купчини. И насядаха на лехи, на лехи по 150. Той взе 5 хляба и 2 риби, като погледна към небето, благослови и разчупи хлебовите и даде на учениците си, за да им ги наслагат. Също и 2 риби раздели на всички. И ядоха всички и се наситиха. И дигнаха къши хляб и остатъци от рибите 12 пълни коша. А они, които ядоха хлябовете, бяха до 5000 мъже. И веднага накара учениците си да влязат в кораба и да минат пред него насреща в Витсаида, дето той разпусна народа. И като се отдели от тях, отиде на планината, за да се помоли. При вечер корабът беше сред морето и той се мича на сушата. И видя да се измъчват при плаването, понеже им беше противен вятъра, и около четвъртата стража през нощта приближи се до тях, като ходеше по морето и искаше да ги отмине. Като го видяха да ходи по морето, те помислиха, че това е привидение и извикаха, защото всичко го видяха и се смутиха. Той веднага заговори с тях и им рече: дерзайте, аз съм, не бойте се. И влезе при тях в кораба и вятърът утихна. И те изварено се слисаха и чудеха в себе си, защото не биха се вразумили от чудото с хлябовете, понеже сърцата им се бяха сърцето им се беше вкаменило. И като преплуваха, пристигнаха в земята Генисаретска и пристанаха на брега. Когато излязаха от кораба, жителите веднага, като го познаха бързо, обиколаха цялата оная околност и захванаха да носят на носилки да донасят близките им, които чуваха, че се намира той. И където и да влезеше той в селата ли, в градове или в колиби, навсякъде поставяха болните по тържищата и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му. И колкото души се допираха до него, изцеляваха се. Амин. А там е за купчинки по 100 и по 50, а не по 100 и 50. А, така ли, Панчо? Къде беше? Кой стих?
А, верувам. Искам да те прекъсвам да ти кажа малко. Нищо, нищо не има значение. После... Купчинките са били по 100 и по 50. Аз съм казал 100 и 50. И 50. Не, по 100 и по. А там е докле, докле разпусне народа, докато, докато разпусне народа. И там имаше... Докато, докле. Е, тук при мен е добре, защото е Цариградския. Добре. Когато повярвах, младеж, отидах при един пастир и му казвам: брате, всички чудеса ги вярвам и ги разбирам. Обаче не мога да се обясня чудото с нахранване на 5000 мъже. Защото тогава жените не са ги броили за човеци. Извинявайте, сестри, ама така е било. А повечето, е тук, ако се преброим, ще видим, че жените са двойно повече. Представи си, викам, един град от 15 000, 20 000 души имало и деца, да бъдат нахрани с 5 хляба и 2 риби. И той ми отговори: ти вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Защото някои хора вярват, че Той е само учител. Че Той е само един учител. Нали? Така го вярват, така и проповядат. Други вярват, че Той е само един пророк. А ние вярваме, че чрез Него всичко е сътворено. И какво мисли, че има в хлябовете? Същите въгле, водороди, и Той ги каза точно какво има, които ги има във въздуха. И Господ като каже една дума, и хлябовете са готови. Тогава се замислих, викам, наистина, та Той е сътворил, чрез Него е сътворено всичко, всичко, което съществува. И сега се напъват и учените наистина стават за смех. Прави, прави личбите на пророк, на лъжи пророци са нищожни и учеността на мъдреците ги превръща в глупост. Превръща ги в глупост. Едно, частичка грамнала и от тази частичка станали. Маймони, слонове, човеци, цветя, мишки и всичко, което съществува. Ами, направо е глупост. Направо глупост. И сега Исус нахрани тия 5000 мъже и не знам колко, не са казани колко жени. Спомняте ли си какво беше първото изкушение, когато Исус беше пустинят? Кой ще каже? Направи, ако си Син Божий, направи тия камъни и на хляба. Можеш ли да ги направи? Можеш. Ето сега ги направи, когато му дойде времето. Защо? Защо да направи камъните на хляба? За да може целият народ да тръгне с него. Искам да ви кажа една тайна. Искам да я запомните. Лъже пророците и лъже христите най-много се грижат за сиромасите. Запомнете го това. Всички лъже пророци и лъже христи се грижат за сиромасите. И това е белега на Антихриста. Запомнете го, защото е много важно. Защото Антихриста ще дойде и ще каже, че се погрижи за всички сиромаси. Исус не е казал, че се погрижи за всички сиромаси. В името на какво дойдоха Маркс, Енгелс, Ленин и Сталин? В името да помогнат на сиромасите. Нали така? В името на какво дойде СДС-то в България? В името да помогнат на сиромасите. И всички идват в името да спасат и да помогнат на сиромасите. И после стават олигарци и се забравят. И ето сега, в България има милиардери, не милионери, милиардери. И те се грижат за сиромасите. Айде една година единия милиардер да даде 1 милиард за сиромасите, за тия пенсионерите. Другата година другия милиардер да даде 1 милиард и ще нахранят сиромасите.
Но това е лъжата на сатаната. Това е лъжа. Не се грижат за сиромасите. Не се грижат. И антихрист ще дойде и ще излъже хората точно с тая лъжа. Защото той ще го направи. Той ще направи големи пенсии, големи заплати. Ще настане мир, ще настане благодействие. Това ще стане. Ще дойде антихрист. И неговия пророк сега пръска лъжата по църквите, че християните трябва да бъдат проспериращи милионери и така нататък. Ние нямаме нищо против хората да бъдат богати. Но целта да бъдеш милионер, целта да бъдеш богат, вече си станал идолопоклонник. Тия проповедници, които идват главно от Америка, в нито една книга не са споменали за бедния Лазар и за богаташа. В нито една книга. Ние бехме при една сестра, която и три чанти грамани напълнихме с такива книги за просперитета. Три чанти големи. Нали, аз го казах, пак го казах. Един чу намери един толков картон и на него пише един милион. И отново пише, заповядам тоя милион да обиколи свет, Вселената и после да ми се достават $1 000 000. А то е смешно и глупаво, обаче това е духа на антихриста, запомнете го. Господ не има нищо против хората да имат, да бъдат благословени. Но той ще измами хората точно с тая лъжа. Той ще се погреби за сиромата. Това е духа на антихриста и на лъже пророка, запомнете го от мене. Исус каза нещо друго. Винаги ще имате сиромаси помежду ви. Това е истина. Това е Слово Божие. Другото е лъжа. Другото е лъжа. И наистина някои стават милионери. Ето, виждаме, че в Ладос има един хубав хотел. На един брат, който нямаше стотинки. Той стана човека там, може би е вече милионер. Ожени се за американка, има си хотел. Знаем и за такива братя, които си имат хотели вече по морето и така нататък и стават милионери. Откъде? От десятъка на пенсионерите. Горко им! Горко им! Дойде тук Бени Хин, дойде във Варна. На него и на тия братя, които имат хотели и луксозни лимузини, ги моля да напишат на хотелите си, на самолета си да напише Бени Хин, на луксозните си лимузини да напишат по-лесно е Камила да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезне в небесното царство. Отколкото! Сега, не дайте да мислите, че ако вие имате апартамент и хубава кола, вече сте големи богаташи. Говоря за ония богаташи, които не им трябва толкова пари. За ония милионери и милиардери. Но пак ви казвам, понеже говорим за скъперничеството и ви казах примера с този нещастник, дето проше пред вратите на Бачо Киро и после намериха едно корито пълно с монети и дребни банкноти, че човек може да е сиромах и да е сребролюбен, и може да е богат и да не е сребролюбен. Може да има богатства и да не е сребролюбен. Да гледа на парите като средство на съществуване, средство да помогне на другите и така нататък. Но някои християни се молят, Господи, моля ти, помогни ми да спечела милиона от лотарията, да раздавам на сиромаси. Един пастир от Горна Оряховица спечели милион. И аз би го попитал, той е пастир на 50-та църква в Горна Оряховица, раздаде ли ги на сиромаси? Дали ги е раздал на сиромаси? Два пъти, ние ще четем и следващата глава и последващата, отново Господ ще нахрани хората и ще направи хлябове с там... Ще умножи хлябове. С... Моля? Ще умножи хлябове. Ще умножи хлябове. Ще ги умножи.
ти това не ги ли прави, Панчо, като от пет направи 5000, а само ги умножава без да ги произвежда. Е, не ги произвежда както човеците, но прави така, че нахранва сиромаха. Но резултата какъв е? Какъв е резултата от нахранването? Много ли хора повярваха? Какво им каза Господ? Търсите ме заради хляба и рибата. Знаете ли колко хора търсят църквата заради хляба и рибата? Нали знаете, тук дойдоха едни момчета, повярвали бивши затворници, които повярвали и в затвор. Идваха тук за хляба и рибата, редовно на вратата, всякът да им вземе да си купат хляб. Кой от тях остана тук между нас? Нито един. Нито един. Те са идвали за хляба и за рибата. Не са идвали да чуят Словото Божие, не са идвали да спасат душите си, не са идвали да се промени живота им, а са идвали само. Същата история беше и с помощите, които пращаха от Германия, от Америка и така нататък. Когато имаше помощи, тук беше пълно до вратата. Като няма помощи, половината ги няма. Половината ги няма. Тие хора, които идват заради помощите, идват заради хляба и риба. А Исус не иска заради хляба и риба. Той заради Него иска да дойде. Както пяхме тая хубава песен. Искай най-добри неща. Това, което е най-доброто да поискаш, е да влезне Господ в сърцето. Да влезне в мислите. Да си говориш с Бога в мислите, чрез Словото Божие. Чрез Святия Дух, чрез откровения, които Господ дава. Нема по-големо блаженство от това да бъдеш в общението с Господ. Нема по-големо. Ето, аз разговарях с един човек, преди човек, който е имал много пари, бизнесмен, мутра, не знам какъв, каквото е поискал, всичко му се е доставил. Където искал да отиде по лицето на земята, взима самолета, пътува. И този човек казва, навсякъде, т.е. никъде не се почувствах комфортно. Никъде! Нито на този остров, нито на оно, нито многото пари, нито пачките с пари. Не се почувствах комфортно. Когато ме докосна Господ и ми изпълни със сила, тогава се почувствах комфортно. Тогава! Защото много хора се заблуждават, казват, сега ще отиде в чуждина, ще напечелиме толкова и толкова пари. Добре, напечелете, няма нищо лошо в това. Сега сутринта говореха по, че има бели рубини и роби, които повечето са мъже, 70% мъже и 70% жени, които заминават в чужбина, работят, берат череши, мастини или знам какво, и накрая ги изработят, както казват хората, и не им плащат. И не им плащат и те няма къде да отидат. И затова съобщиха по телевизия. Отивате ли на работа в чужбина? Веднага от тук си вземете адреса на консулството. Адреса на посолството. Защото ако ви плащат и отидете в консулството, нали, и ще се застъпат за вас. Много хора са били измамени българи, които са работили за това, що духа. Нищо лошо не има в това да си изкарвате прехраната. Напротив, Господ казва с труд и пот. Ще си изкарваме прехрана. И така, ония, които идват в името на благоденствието, действителност лъжат, че идват в Божието име. Какво каза Бог на Адам и Ева? От всички плодове на дърветата, които са в Божия рай ящи, но от едно дърво, което е по средата на рая, за познаването на добро и зло, от него не дейте да ядете, за да ви е добре и да живеете вечно. Нали, с мои думи казвам вечно. За да не умрете. Но ако ядете от това дърво, ще умрете. И сега това казва Бог. Обаче има и друго нещо, което казва дявол. Змията каза,
че няма да умрат. А когато ядат от това тяло, ще им се отворят, този плод, ще им се отворят очите, за да познават добро и зло и ще станат богове. И ядоха и станаха богове. И сега ние имаме бог на виното, бог на футбола, бог на тениса, бог, богове. Обаче бог е ревнив. Аз си спомням, не знам, по-възрастните знаят, че по стадионите се масово се скандираше. Гунди е бог, Котков е бог, Стоичков е бог. И знаете какво стана с тия първите богове? Загинаха, за да видят, че не са богове, защото боговете не умират. Не знам дали знаете, японците са вярвали и са считали, че техният император е бог. И сега го считали. И са били готови да мрат за него. Камикадзета. Кацват се на самолетите и със самолетите се взривяват там в корабите на американците. Но, когато капитулира Япония, много японци разбраха, че императора не е бог. Много късно обаче. Много късно. И ние говорим, че идолост четеме в Откровението, че вън в огненото езеро ще бъдат идолопоклонниците. Оние, които се кланят на идоли. Които се кланят на нещо, което не е Бог. И пак повтарям, за да може да чуят хората, защото са си създали богове. Нека ми чуе сестра Марта до компютъра, нейния Николай има дяволо. Дяволо и не дава да се пипа тая книга, толкова дебела била и не дава да се пипне. И ако обичате Николай, вие няма да му правите забележка, ако обичате Николай, вие ще се молите за него без да правите забележка. Еми, няма да стане. Защо? Защото идолопоклонниците отиват в ада. А ти, бабо или майко, виж на кого се кланя детето ти. Виж кому се кланя. Сега тук искам да се извинам, защото съм допуснал грешки благодаря на Панчо, че ми прави забележка. Но в миналото събрание съм казал за сина на Калинка от Балчек, че е носил портрета на Сталин в джоба си. Портрета на Сталин в джоба си е носил дядо му или свекъра на майка. Той си е носил портрета в джоба всеки ден. Такъв Сталин и си бил. И сега внуците му имат проблеми. Внуците имат проблеми. Защо? Защото това му е идол. Това му е идол. Какво става с тия, които се грижат за сиромасите и се докопат до властта? И дявол им дава власт. Ето, вие се грижите за сиромасите, ето, готово. Какво става? Стават диктатори. Стават човекоубийци. Проливат много човешки кръв. В името на благото на народа. В името на благото на сиромасите. В името на благото на сиромас. И са всички са забравили приказка за стълбата от Смирницки. Какво казва тая приказка? Един патриот. Патриот казва. Аз съм плебей по рождение и всички дрипльовци са мои братя. И иска да ощастливи дрипльовците и да ги направи богати. И дяволът му казва, искаш ли да видиш как живеят богатите? Да, стъпи на първата стъпала.
Само, че трябва да ми дадеш очите си. Ама да ослепя ли? Не, не, аз ти дам други очи. Стъпи на второто. Трябва да ми дадеш ушите си. Как без уши да не чу? Аз ти дам други уши. Аз ти дам други уши. И какво става с него? Той върви нагоре. Обаче вече не чува воплите на сиромаса. Не вида страданията на сиромаса. И накрая му казва, стъпи и на трето стъпало. И той стъпа. Само, че трябва да ми дадеш сърцето си. Как така без сърце? Аз ще ти дам друго сърце. И ще имаш друго сърце. И това нещо става в целия свят. Навсякъде. Без изключение. Болшевики, комунисти, фашисти, демократи, при всички системи това нещо става. А той брат Иван каме, той един вика хлапак там Смирнински, него ли ще го слушам? Ама е казал истината. Ако едно дете ми каже истината, аз ще го слушам. Аз ще го слушам. Кво станава Съветския съюз? Олигарси, какви сте олигарси? Нали се болиха за равенство? Еми айде, направете всеки един граждани на Русия, на Руската федерация олигарх. Дайте един 5-6 милиарда да ги обогатите. Каква е истината? Жителите на Руската федерация са най-бедните в Европа. Най-низкият стандарт в Русия е в Русия. Това е истина. И те се борят за, нали, за доброто на своя народ. Нямам нищо против. Борете се. Обаче е лъжа. Това е истина. Нашите патриоти също се борят за народа, за сиромасите. Казах ви, че съжалявам, че трябва да го кажа, но трябва да го кажа това нещо. Дават ми вестници, сестра ми главно ми дава да си подпалам печката на село и някои вестници изостават. 2013 година патриотите, които сега управляват, са заявили на първа страница на един вестник. Ние никога не има да станем патерица на Бойко Борисов. Господ ни пази, за да не станеме патерица на дявола. Това са думи на днешния министър на отбрана. Това ни пази ни дявола да не станем... Господ ни пази да не станем патерица на дявола. А дявол е Бойко Борисов. Вие разбирате ли какво означава патриотизъм? Еми вече е на третото стъпало. И като стъпи на третото стъпало, какво става? Какво казва патриота? Аз съм принц по рождение и боговете са мои братя. И Смирнински е бил хлапак и нищо не разбира. А Смирнински е прозрел тая истина. Затова помнете, че Антихриста ще дойде в името на равенството и ще задоволи нуждите на сиромасите, за да може да му повярват и да му се поклонят. И да му се поклонят. Затова ви казвам, очистете домовете си от финансовия просперитет и свърлете тия книги. Те ви учат на нещо, което ще ви отклони от Господ. Защото пътя, който води в небето, се стеснява все повече и повече. Вратата, през която се минава за небесното царство, става все по-тесна и по-тесна. Иисус казва, мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Това са думи на Исус. Мнозина ще искат да влезнат в небесното царство и няма да могат да влезнат. Защо? Ма защото се отклоняват налево и надясно. Отклонява се и наляво, и надясно. След като извърши тия чудеса с хлябовете, ние в другите глави ще ги срещнем, фарисеите казват на Исус. Понеже той им говори, че трябва да повярват, нали, да вярват, че той е пратен от отца, че думите, които говори, са Божии думи и така нататък. Фарисеите какво му казаха?
Че какво знамение правиш, че да ти вярвам? Абе, два пъти нахрани, цел град нахрани, това не е ли знамение? Исус какво им отговори? Зъл и прелюбодеен род иска знамение. Няма да му се даде. На тех няма да им се даде. Няма да им се даде. И така аз вярвам, че Исус е нахранил това множество, като е преумножил хлябовете и рибите. Напълно го вярвам. И когато видяха всичко това и научиха околните села и градове, го търсеха и той каза на апостолите да отидеме на уединено място. Да отидеме някъде да се отдъхнем. Но те узнаха къде и идваха и носеха на постели на болни и страдащи и го молеха да се допрат само до дрехата му, за да бъдат изцерени. Но преди това стана едно събитие. Когато Исус им каза да минат от другата страна, той им каза, че ще отиде да се помоли и когато те пътуваха, се надигна буря. Аз нощи пътувах и към Долни Богров беше страхотна буря, нищо не се вижда, може би градушка тропаше по колата отгоре. И такава буря, че някои коли спряха настрани и почнаха да спират. То не се вижда, той като стена пред теб. И си помислих за тия моряци, апостолите, нали те са моряци и рибари, много се изплашиха. И го видяха, че той ходи по водата. Оплашиха се, нормално е и ние да сме и сигурно и ние се оплашиме. Да видим някой да ходи по водата и си помислим, че това е някакъв дух, нещо. Ще се срещнем, оплашиха се. А той ги смъмра за неверието им, за това, че ето, не видяхте ли с нахранването на тия 5000 мъже, не видяхте ли кой съм, не разбрахте ли кой съм, не можахте ли да разберете кой съм. Защото те още се надяваха, че той ще стане цар на Израел, а те ще бъдат един министър на войната, друг министър на отбраната, трети министър на правосъдието и така нататък. Те така си въобразяваха апостол. Те ще бъдат министрите. Нали, той ще е цар. И те такъв чакат сега. Израел чака цар. Цар. Да дойде цар и техното царство да бъде възстановено и той ще дойде. Той ще дойде и ще настане евтиния. До сега още е евтиния там за тях. Когато бехме първия път, там имаше едно семейство, които български евреи, които отиват в Израел и когато се установяват там, нали, уреждат им се документите, им казват, имате право на 60 000 долара. Елате да си ги вземете. И когато отиваме да си вземем, викат доларите, докараха един самосвал с пачки долари и ги изсипах. И там разпределяха на тия новодошлите евреи. 60 000 долара на всеки граждани на Израел. Ще стане ли благоденствие? Ма ще стане. Ще стане и ще кажете, кой е по-добър от това сега, който ни дава такива блага? Все едно ще се възстанови рая. Нали? Те ще направят рай. Е, и нашите другари казваха, че ще направят рай, даже
на предизборното, предизборния митинг, един от кандидатите, помните ли какво каза? Бед Бог, бед Господа, ще направим България рай. Кой бе? Без Бог, без Господа. Без Бог, без Господа ще направи България рай. И народа какво направи? И гласува за него. Че има ли по-хубаво нещо от това? България да стане рай. Че някой българец иска ли България да стане рай? И аз искам България да стане рай. Ама без Бог ще направят България ад. Нека ме чуят всички политици. Без Бог ще направите България ад. Това ще стане. Сега правят усилия. Роме Петков беше министър на вътрешните работи. Сега ще вземем такива мерки, че загиналите по шосетата, по пътищата да се намалят 50%. Накрая на годината аз се заинтересувах от тия мерки и накрая на, родината, на годината BTV съобщи, че загиналите са около 1000 души. А миналата година, предната година са били 1100 и 1020 и значи малко са ги намалили. Само че нова телевизия ги изобличи, че лъжат и че тая година, когато Румен Петков е бил министър на вътрешните работи, загиналите по пътищата са 1300 души. Е, това не е ли ад вече? 1300 души! И сега новия министър каза, такива мерки ще вземем вече и ще намалим. Нищо няма да намалите, бе хора. Нищо няма да намалите, защото кръвта на убитите вика за отмъщение. Вика! Кай не, къде е брат ти? Да не съм пазач на брат ми. Къде да го знам къде е? Ето кръвта на брат ти вика за отмъщение. Това е истината. И ние и да видиме, като апостолите, и много бързо забравя. И затова Исус казва, блажене, който ме е видял и е повярвал. Но още по-блажене оня, който без да ме е видял, е повярвал. Аз ви казвам за брат Сецо, покойния, вечна му памет, той с него бехме при сестра Кети, парализирана следствие на мозъчен удар. Онемяла, не може да мърне, ни крак, ни ръка, не може изобщо да мърне. Не може да говори, не можеме нищо да си кажем, ние си говориме, помолихме се сутринта, сестра Кети е здрава. Отива в градинката, в 5 часа става, казва сутринта, дигам си ръката, тя ме слуша. Мърнах крака и то, а, като каза, а, ама аз си мога да говоря. Леле, веднага трябва да стана да кажа на лекви. То 5 часа сутринта. Тичам градинката в Орландовци, там беше социалистическа победа тая улица, сега Ислам Марабуни. И първият човек, когато среща ми медицинската сестра от Пирогов, и викам, на име викам, и тя, а, оплаща, жива съм, не съм дух, не бой се. Ето го същото. Като апостол. Жива съм! Ние сме свидетели, брат Сецо, двамата. Когато брат Сецо се оплаши, когато станаха събитията в Първа Евангелска и той се оплаши и се скри там в един хол и вика, повече аз няма да идвам на църква. Защо бе, брат? Имам си съображение. И го посетих. И той беше много отчаян и всичко забравя. И го питам, помниш ли, когато ние с тебе отидохме в Орландовци, там едика една сестра, Кети лежи и не може да говори, парализирана, труп, много изнервена дъщеря, защото не знае какво иска. И се молихме и тая сестра оздравя. Не, не помня. Помниш ли, за еди кой си, ходихме с тебе, молихме се и той
се оправи болен од рак, не помни, ништо не помни. Да се молиме Господ да опази паметта ни до крај. Каквото сме чули, каквото сме видели, каквото сме изживели, има една чудесна песен. Припомни си што е теб сторил. Припомни си, по-често си припомните. Какво е направил Господ? Извадил ви от смърт в живот. Извадил ви от смърт в живот. И когато дявола каза на Исус, ако си син Божий, направи тия камъни на хлябове, какво му отговори Исус? Не е само с хляб ще живе човек, но и с всяко Божие слово. Друг? Не е точно Панчо. Друг зна ли какво му отговори Исус? Моля? Ами вижте го. Не само с хляб ще живее Бог. Не само ще живее човек. Но и с какво? Браво, Мария! Браво, Мария! Искам да обърнете внимание на това. Нали някой от вас каза, че са буквоеди? Не с всяко Божие Слово, а с всяко Слово, което излиза от Божите уста. И тук имаме недоразумение между Православната църква и евангелските пастири. Те казват, че цялата Библия е Божие Слово. Всяка дума в Библията е Слово Божие. Така ли, брат? Слово Божие. Не е всяко Слово. Не, ама на Библията я наричат Божието Слово. А православите я наричат свещеното писание. Какво е Словото на Бога? Аз го казах вече. Ако не ядете от това дърво, ще живеете вечно. Ще живеете. Ако ядете, ще умрете. Това е Божието Слово. Обаче има и още едно Слово. Словото на дявола. Нема да умрете, но ще станете богове. И това ли е Божие Слово? Няма да умрете, но ще станете богове. И човеците тръгнаха да стават богове. И сега се стараят да стават богове. И аз си спомням, че ме съм учени в училище и са ми казвали, ти във всичко винаги навсякъде трябва да бъдеш пръв. Но не мога да бъда пръв, бе хора. Един ще бъде първ в бегане, друг в скачане, друг в... Не може да бъде във всичко първ. Не, трябва да се стараеш. Във всичко да бъдеш първ. Защо? За да стана Бог. Ема нема да стане. И ти учители на Ницше, които искат да направят човека Бог, не само Ницше, всички такива учители и днешни. Те погледнете телевизиите и ще видите, че там има герои, които са богове. Тя ги не лови куршум, те избиват 1000 противници и накрая са победители. И гледах един такъв филм и добрите, като избиха лошите, избиха родителите им и замах и осиновиха децата, защото са добри. Ама те не са ли убийци? Убийци. Убийци. Това е духа на лъжепророка, запомнете го. Това е духа на лъжепророка. Че вие може да бъдете добри убийци, че вие може да бъдете добри лъжци, че вие може да бъдете добри крадци, може да бъдете по хитър начин да станете много богати. Това е духа на лъжепророка, който, за съжаление,
се пръска и между нас. Да ни пази Господ от Твоя Дух. И внимавайте как четете, и внимавайте как вярвате. И те се смаяха, изварено се смаяха и се чудеха. Защо? Ма защото не беха се вразумили от чудото с хлябовете. Защо? Тук е в единствено число, ама не знам дали е правилно. Защото сърцето им се беше вкаменило. Защото сърцата им се беха вкаменили и не могат да вярват. И ние се чудим за някои хора, как така не може да вярва? Как така вижда някой, че Господ работи в живота му, че прави чудеса около него, че има толкова премеждие в живота му? А, обикновено отговор е, случайно, случайно, случайно. И Панчо ще каже, Панталей, по теория на случайностите, в неговия живот, неговите случайни ли бяха тия? Какво, какво ще стане по теория на случайностите? Не може. Не може. Бог се е намесил, запазил те за това, за себе си казвам. Много пъти е било и в моя живот. Хода по релсата на подоене минаваше влак. Как се казва, що влак там някой отгоре идваше от към тази румънската легация, там дето върви сега трамвая, там минаваше влак. И аз хода по релса. Е така, по релса. Права си. И си върва по релса. И чувам. Дядове! Дядове! И аз си казвам. На кого ли казват и викат тия като луди на бяха? Обаче, последния момент, както е така релса, той както е релса, отстъпи. Качех на бордюра и зад мен ме духна парата на локомотива. И този народ, който беше на спирката, чух, че език. Еее! Еее! И как така стана последната секунда аз да се дръпна там и... Случайно! Не е случайно. Не е случайно. Не е някакъв случай, в който да е блъснала някаква вълна и нещо е паднало там. С някакъв брат си бил. Моля? С някакъв брат си бил и някаква вълна се е блъснала и нещо е паднало отгоре. Никакъв брат, сам си ходих. Сам си ходих по релсата. Не е по релсата. Друг случай. Катастрофирахме при Богров. Бехме наседали на една кола, натоварена с метровици, дърва такива, и сме се качили отгоре, сме накацали и точно пред Богородко, и изведнъж пред камиона изскочи една каруца, натоварена с тухли, и той, за да не се удари в каруцата, зави наляво, колета внезаха в канавката и хоп, и ни затрупаха дървата. Бехме на камиона около 5-16 души. Шофьора и семейството му отпред в кабина. Как така стана, че там, точно там, са копали да садат дръвчета. И земята, където са я натрупали отстрани, капака на камиона се е подпред там. Та всички да може отдолу да се измъкнем. Един по канапката, друг отстрани, а аз падам точно в дупката. Дето се копали за дърче. Отваряме кабината и шофьора и жените му, и жена му и дъщеря му нагоре с краката, извадихме ги, обърнахме камиона обратно, много народ се събра и сега оглеждаме се, има ли щупено, има ли радено, има ли отраскано? Няма. Пред Бога ви говоря. Само един Михаил се казваше,
Когато камионът се е обръщал, той е скочил и си беше изключил крака. Това беше изключен. И когато ни накачил, отново се качихме отгоре на дървата, Михаил тръгна пеша за София. Вика, аз на този камион не се кача. Но той втори път не се обърна. Е, как стана? Между другото, аз бех вземал един кошник с една зайкина и десетина малки зайчета. Кошника се е смачкал от дърветата, но нито едно зайче не беше пострадано. И когато аз ги събирах отново в чупената кошница, шофьор ми казва: ето защо стана катастрофата! Тия зайци са проклети! Зайка е нечисто животно! Обаче един от мъжете му казва: ей, зайците не са ти виновни, аз си виновен ти! Защо? Защото си тръгнал без спирачки. Не можа ли да спреш, ами се обръщаш там? И той се укроти. Господ опази всички ни, опази и зайчетата. Аз си ги прибрах и зайкината, няма дръскотина. Случайно, бе, случайно. Нема случайно, тук има Божий пръст. И сега, като случват тия работи в живота ви, не дейте да лъжете Бога, че е случайно. Абе, замислете се, бе, хора. Премеждия стават в живота на всички хора. Абе, замислете се, защо става така? Защото някой се моли за теб. Защото Господ те пази. Защото имаш ангел-пазител, който те пази. И тук знам, че някой ще се обидат, но трябва да говорим истината. Ако ще да ме ни се сърдите, ако ще да ме ругаете, правете каквото си искате. Искам да ви припомня нещо, което една каноническа, неканоническа книга е записано. Епифан Антиох, един звяр, който е избивал еврейските деца. Еврейски деца, които са били кръстени, са били избивани, са били бесени за вратовете. Другите, които не са кръстени, са ги пуснали. Не са ги закачали. Избивали се и родителите на уния, които са не кръстени, а обрязани, извинявай. Са били обрязани. Кой е той, който се бори срещу обрязването на еврейските деца? Кой? Епифан. Знаете ли кой е? Предтеча на Антихриста. Кой е той, който се бори българските деца да не бъдат кръстени? И българския народ да не се кръщава? Кой е той? Духа на Антихриста! Духа на Антихриста! Слава на Бога, че в България все още е свободно кръщаването и ни избиват родителите, които си кръщават децата, и ни избиват ония служители, които кръщават деца и които кръщават възрастни. Но може и това време да дойде, като се развихри Антихриста. Затова нека внимаваме на себе си, да внимаваме и какво проповядваме, и къде отиваме, и какво вярваме. И да навярваме на тия лъжци, които лъжат, че половината Библия била прибавена, че питам ги тия яховистите. Абе, във вашата Библия пише, че само пастирите може да участват в Господната трапеза. Ме вика, така е. Така е, само апостолите и пастирите. Ама Исус каза всички, а думата всички са прибавили гърците. В първия превод не е имало всички, сега гърците са прибавили всички. Вие съгласни ли сте само пастирите да участват в Господната? Само брат Димитър да си вземе от Господната трапеза и да си отиде. Абе, това са лъжи! Лъже Христи! Антихристи, които пропадат лъжи. И накрая се натрупа много народ при Господ Исус Христос и го молеха, поне
да му разрешат да се допре до дрехата му. И вижте какво, защото аз съм слушал много проповеди върху тая тема. Да го прочетем. Последният стих. И където и да влизаше той, в села и в градове, или в колиби, навсякъде поставяха болните по тържищата и го молеха да се допрат поне до полата на дрехата му. И това изречение запомнете. Колкото души се допраха до него и цереха се. И вие сте слушали сигурно проповеди. Е, и по времето на Исус всичките ли ги изцеляваше Исус? Ема всичките, ето тук пише всички. Колкото се допраха, всичките се изцели. Затова и ние тая вечер ще се помолиме да се допреме духовно, мислено до дрехата на Исус, за да бъдем изцелени. Освен това, искам да ви кажа, да не чакате да се молите само и аз съм такъв, и аз правя също. За други се молят, за мен не се молят. И няколко пъти Господ ме предупреждава, за другите се молят и за себе, що ли се молят? Защо оставяш дявола да те мачка, да те удара? Защо го оставяш? И напоследък чувствам, че като се моля за себе си, усещам помазание, сила, изпълваме присъствие и ето ме пред вас. Ама казвам го за всеки един от вас. С нощи отива моята комшинка, 5-6 болести, не мога и така, ходи, какво става, бе? Ами, кок са, това друга неща, атроза има. Не знам колко болести, 5-6, молиш и за себе си. И как, бе, аз нямам право да се моля. Кой ти каза, бе? Ами, вика, дойде една, вика, от Латинска Америка, проповедничка, на зъвчето, тя ходи там и каза, какво си въобразявате? Когато се молиш на Бога, ти си застанала в пролом. Пред теб е Сатана. И ако имаш някакъв грех, знаеш ли какво ще ти се случи, ако се молиш? Вие приемате ли го? Абе, къв Сатана, бе? Бог е пред мене, бе. Защото Мойсей беше в пролома, нали, кой трябва да и сега от това си извадя и заключение, ако се молят за себе си, може нещо да ми се случи. И кой ще се случи? Какво казва писали? Какво става? Божието слово, какво говорите? Непрестанно се молете. Молете се за другите, бе, за себе си се молете. Господ да ви пази, да ви защищава. Молете се. Не чакайте, не престано, не ги слушайте такива. Кво ще се служи, ако ти почнеш да се молиш, вика за себе си, и дявол е насреща. И кво като е насреща? Какво като е насреща дявола? Бог не е ли по-голем от него? Не е ли по-голем? Или, може би тая жена искала да каже нещо друго. Дали сега са пастирки? Нещо друго е казал, но тя така го е разбрала. Че ако се моля за себе си, сега и дявол може да ме удари. Нема да стане. Може ли да се молим и за други хора? Ами може. Брат Христо ще ви каже. Първо Тимотея, второ глава, първите стихи. Първо Тимотея, чухте ли го? Може да се молим и за всички човеки. Високо поставени и ниско поставени. Може ли да се молим и за президента? Може. За министър-председателя? Може. Господ да им даде разум, мъдрост, да управлява страната с мъдрост, която идва отгоре, а не дявол да ги ръководи и да ни болят в глухи линии. И има обещание след тези стихове. Ако го изпълняваме, ако го изпълняваме, ще живеем, ще преживеем тих и спокоен живот. Ще преживеем, ако се молим. Ако не се молиме, ще има бури. Ако ги кълнеме, ще има бури. Що? Защото кълнеме Божията наредба. Кълнеме Божията наредба. Не може да кълнеме управника. Обаче аз знам, че много българи
си навлекоха много грехове, като кълнеха жеро-жеро. А помня, хвърляха фашизъм там в това... пред президентството хвърляха и вика проклет тъй жер. Проклет тъй жер. В Пловдив са натрупали една камара с камъни, хвърляли се и са викали проклет тъй жер. Е, проклятието го постигна. Неговата дъщеря се самоуби. Той каза, че това е политическо убийство, но тя се самоуби, защото са мислили, че е такива окултисти, магиосници са я принудили да се самоубие. Възможно е, защото в класа, в който тя е учила, са се самоубили най-малко 5 или 6 души. В същия клас. В същия клас. И е възможно тия нечистивци или с изотропно някакви устройства или нещо да избиват децата на България. Но смъртта на дъщерята на Желю Желев благословение ли за България? Но не е благословение. Но разберете, че тия клети идват върху главите ни. Защо? Защото всеки народ има свой княз, ангел, херовим. В България има един херовим, който пази президента. И когато кълнеш президента, ти се опочва срещу този княз. Знаете какво се молеше? Кой се молеше? Данаил. Още когато помисли да разсъждаваш правилно, аз бех изпратен. Аз съм Архангел Гавраил. И бех изпратен да ти говоря. Но князът на Персия ми противостоят 21 ден. Значи Персия си има княз, България има княз, Русия има княз. Когато мразите руснаците, вие заставате срещу този княз. Когато мразите германците, заставате срещу техния княз. Когато мразите турците, заставате срещу техния княз. Не може християнина да мрази. Разберете, не може. Ако мразите горковите, горкови ще берете ядове. И казва, какво каза по-надолу? Но великият княз, началника на небесното войство, княза на Израел, се казва Михаил, дойде и ми помогна. И когато говорим против евреите, те са такива, те са мошеници, те са това. Заставаш срещу Архангел Михаил. Е, си се оправиш ли ти? И това ли ти е работа? Да се разправиш. Нали? И да мразиш. Не може. Ние цял живот сме учени да мразиме турците. Така сме тъпкани, натъпкани срещу тек. Било е война, имало е такава, имало е робство, не може да го отречеме. 500 години. Оказало е влияние върху нас. Но, какво са виновни турците, самите хора? Какво е виновен Дахил? Какво е виновна Неджибе и синовете и внуците? Какво са виновни те? Какво са виновни? Не може да ги мразим. Не може да мразим гърците. Не може да мразим германците. Казвам това, защото аз бех наежен срещу германците от филмите. Знаете какви филми? Така с автоматите, шапките така, убийци и палат църкви, взривяват. И после какво се оказа, че други взривяват църквите, не те. Нали? Гледал съм филми, в които са взривили и палили в Русия, Съветския съюз и са взривявали църкви, германци. И после какво се оказа? 62 хиляди църкви са взривили комунистите, болшевики. 62 хиляди, а германци са ги. И аз отивам в Германия с омраза, сърцете, с омраза. И като стигнахме на границата, на гарата, точно така, с автоматите абсолютно същите. Викаме ги тия фрицове, гадни фрицове, в сърцето ми. И те се качват, проверяват ми документите, козируват и нещо говорят, нали знаете как говорят? Да, викам. Аз викам, бай Василе,
Не знаех немски, нищо не знаех. Има човек, който ни предлъжава, знае немски. Абе, ти що ми се карат, бе? Кво се карат? Абе, не ти се карат, бе. Пожелава ти приятно прекарване в Германия. Абе, викам така да кажат. Отиваме на квартира при две женици там, тумици от войната. Викам, обичате ли хитър? Как ще го обичаме? Прати мъжете ни ги убиха в Съветския съюз. Как да го обичаме, то убият. И лека по лека, той лед се разчупи. Разчупи се. И аз виждам, че тия хора са хора като нас. Хора като нас. Сприятелих се с едно момче Йохан. Йохан, нали, знаете там от тия, на Смирнински, Йохан. Добро момче, човек като мен. И разбрах, че това е една лъжа, която е втълпявана в главите на хората, втълпявана да намразят германците. Е, не искам да обичате Хитлер, моля ви се. След това намразиха работа. Извинайте, че го казвам, обаче мисля, че е много важно да изпитаме себе си. Защото ако вземеме от тялото и мразиме, мразиме американците, защото сега пак се на помпът и срещу американците. Те са виновни за всичко. Той е какъв е там, Тръмп, той е виновен. Той е един, да не кажа къв, али иззад него има други. Намразих арабите, да ми простат арабите. Като човек араби, викам тия, дето искам да смачкат, да унищожат моите братия израелтяни. А освен това, нашата преса, нашото радио, нашата телевизия бълва се лъжи. Лъжи! Първият ден на войната египетските военни въздушни сили залили 100 самолета на Израел. 100 самолета на Израел. После се оказа, че те изобщо не са могли да излетат от летището. Защото сутринта израелската авиация е отишла и потрошила самолетите на самите летища и те не са могли да излетат. И аз намразих арабите. Отидах в Египет, Господ ме прати в Египет. Отидах на работа там, седнахме с работниците и си говорим. Те говорят на развален английски и аз на развален английски. Аз англичанин не мога да се разбера, но хора, които говорят на развален английски, се разбирам. Защото англичаните го смилат всичко наред. И се разбираме. Защо мразите, викам, вие еврейки? Защо мразите? Ма кой ги мрази, бе? Ма какво са ми направили еврейки да ги мразят? Абе, какви глупости говориш, бе? Как ще ги мразят еврейки? Отиваме в един магазин. Моя приятел вика, сега ще ги изплашим. Отивам при продавача и вика, ние тримате сме Израел. И той вика, е, колкото сте Израел? Аз продавам сирене. Ако имате пари, ще ви дам сирене. Ако нямате, е там е вратата. Е, колкото сте Израел? И лека по лека разбрах, че те са хора като нас. Абсолютно хора като нас. И разбрах истината. Никого не дай да мразиш. Това е истина. Никого. Руснак, американец, политик, СДСР, комунист, не знам какъв. Не дай да го мразиш. Защо? Защото мразата не е от Бога. Какво може да мразим? Греха. Нищо повече. Греха може да мрази. Нека да се изпитаме сега дали имаме, аз съм ви казвал, но пак искам да ви го кажа, за ония, които не се чули, извинявайте, че ви го повтарам в този случай. Когато бях дете, един човек Димитър, извикаме Димитър Обачев и му даде един пестик тук в зъбите и ви разбизаме. Вика ти, защо си бил мой Иван? Абе, какъв Иван бе? Нито го знам къде е Иван, как не съм докоснал сина ти Иван. Ти ли? Разби ми зъбите. Намразих го за цял живот. И се моля за него, Господи, помилвай го, освободи ме от тая омраза, обаче не ме освободи.
не ме освобожда. И то и пристъпвам към Господна трапеза. Господи, има един човек, който го мразва. Не мога да го проста. А бех абсолютно невинен. Не съм докоснал сина му. Той ме удари и разбиза ми. И вие знаете по-натам какво се случи. Господ ми проговори и каза, други деца били си? Да. Нено, Георги и така. Техните бащи и бихарите? Не. Е, Иван, баща му те набиза ли тя? Простих му от сърце. Защо? Кога не прощава? Когато си въобразяваме, че сме невинни. Въобразяваме си. Тогава, че сме невинни. Защото казва там апостол Павел, ти, който съдиш другия, същото го правиш. Ти го правиш същото. Само, че си го забравя. И така сега ще пристъпиме. Искате ли да направим отричането? Защото когато го правиме, аз ви казвам, при вас не знам дали е така, усещам помазание, усещам, че Господ ме докосва. И това помазание какво прави? Ми дава ни дързост пред Бога, дава ни да сме смели, да му кажем истината, да се молиме, да постъпиме тук, да вземеме. Защото мнозина треперат, не мога да взема, защото днеска съм ходила на гробища, днеска е пак какво беше там, за душа. Не мога да взема, защото съм пила кафе, не мога да взема, защото пих лекарство, не мога. Запомнете го това. Най-правилното е днеска всички да бъдем в пост. Нали е най-добре? Ни хлеб, ни вода, ни да не ни нощи. Обаче, това е истината. Да ме прощават сега православните братя и свещеници и там, че те не разрешават, ако три дена си постили, ако си пил вода. Ако си пил вода, не може. И там аз слушах един свещеник и каза, който е пил вода, да не се докосва. Защото мога. Който е пил вода. Некои с високо кръвно или там трябва да пинат едно лекарство, да глътнат една. И Господ толкова ли жесток? Такъв ли е Господ? Освен това пише, какво пише там? Преди вечерата, като беха в пост, нали, и не беха пили вода, и Господ взема хляб. Така ли пише? Или пише нещо друго? А след вечерата, когато беха се наяли, Господ взема и хляба и направи това и това. И взема чашата, пиете от нея всички. Наистина по-добре е да сме в пост. Но, ако ще осъждаме другите, по-добре е да се наядем. Ако ще осъждаме другите, дето са пили кафе или нещо са пили вода, не мога да го приема това. Не мога да го приема. Който е пил вода, пил една глътка вода и вече не може да участва. И после... Нали пак ще пиеш вода? Има значение поста, от голямо значение, ама от много голямо, разберете ми. Ще си загуба наградата, но да я загуба, но искам да ви кажа. Беше ми казано да застана в 7-дневен пост, без хляб, без вода, ни дене, ни нощен, без вода. Толкова ми беше леко, че хвърчех. Тичах и хвърчех, като ще хвъркна вече. Обаче на седмия ден вечерта хубаво се натъпках, наядох се и чух Святия Дух. Не трябваше да ядеш. Как пратен да ти говоря, но не мога да говоря с теб, след като се наядох. Седемте видни отидаха на ветър. Е, беше ми казал. Много неща имаше да ти кажа, ако не беше се наял. Има неква тайна. Има тайна, когато корема ни е пълен и Господ идва да говори. И когато е празен корема. Има тайна. И затова не казва, ако постите. Нали Исус не казва, а казва, когато постите. Това означава, че трябва да постите. Но не може на никого да запретим. Всеки да изпитва себе си, така казва апостола. Всеки да изпитва себе си. Аз не мога да кажа, ти не имаш право,
ти имаш право, ти. Кој сам аз? Кој сам аз да кажа кој има право, кој има? Дали аз имам право? Затова ви казвам, като правим това отречене, аз усещам Божието присъствие и помазание, че му е угодно да го правим. Да се отричаме от Сатана, да се отричаме от Духа на Антихриста. И така да се изправим, ще направим това отричане, ще се молим за тия бележки. Аз казах със всяко Божие Слово, не само с хляб, но със всяко Божие Слово. Добре, добре, съгласна? Добре, добре, ама виж там Матея, какво пише. Какво пише? Ме трябва да се молиме за Мария и за Мордо. Ще се молиме за брат Иван и Мария. Знаете, че е нещастна фамилията. Трагедия. Трагедия. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, който умря на Голгота на кръста за моите грехове и за греховете на целия свят и възкръсна за моето оправдание. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля Ти да ми простиш. Господи, аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители и родителите на моите родители и прародители до трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им, от неправдите им, от беззаконията им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове или грехове на мои роднини, моля Те, унищожи проклятието и замени го с благословение. Защото Ти като увисна на кръста стана проклет заради мен. И там на кръста понесе моите проклятия. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магиосничества, заклевания и други нечестиви дела, моля Те, унищожи ги, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана.
Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Светата Тройца. С Светата Тройца. С Твоите свети. С Твоите свети. С Твоята небесна църква. С Твоята небесна църква. И затова те приемам. За това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка немощ. От всяка немощ. И от всяка болест. И от всяка болест. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Господи, събрали сме в Твоето име Исуса Христе, Сине Божий, и те молиме да погледнеш милостиво на нас. Ние сме човеци, немощи, слаби, грешни. Всеки ден съгрешаваме. Пронизваме се с много страдания поради незнание. Народа гине поради липса на знание. Ние те молиме, Господи, да се смириш над нас, да ни разрешиш да вкусиме от Твоето тяло и да вкусиме от Твоята кръв. Аз вярвам, че Ти предупреждаваш ония, които не искат да вкусат от Твоето тяло и от Твоята кръв, че няма да имат живот в себе си. И затова ние искаме да имаме Твоя живот в нас. Господи, затова съжаляваме за всичко, с което сме Те оскърбили. С думи, мисли, дела, поведение. Молиме Ти да ни простиш. Молиме Ти да ни приемеш и да ни благословиш. Молиме Ти да очисти сърцата ни, умовете ни, телата ни, като ни поръси с Твоята кръв и ни осветиш. И да направиш сърцата ни жилище на Светата Тройца. Алилуя! Господи, благодариме Ти, вярваме, че това е и Твоята воля. И за това вярваме, че се молиме по Твоята воля. Ти да дойдеш в нас, ние да бъдем в Теб. И Ти в нас, както Ти беше в Отца и Отец в Теб. Молиме Те, Господи, Ти искаш нашите сърца, за да ги очистиш. За да ги осветиш, за да ги изцелиш, за да ги благословиш и да ги направиш жилище на Святия Дух. Ето сърцата ни, Господи! Алилуя! Ето сърцата ни, Господи! Освети ги, очисти ги, изцели ги и направи ги жилище на Святия Дух. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, Душе Святи, че си между нас. Ти ни заведе подножието на кръста, Ти ни доведе до Бога. Сега Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш и да ни изобличиш, да ни утешиш, защото си наречен утешителя. Ти си животворящ дух и даряваш живот. И ние Те молиме в името на Исус да изцелиш всеки един от нас. Затова Те молиме сега да ни докоснеш, да преминеш с Твоята сила и Твоето присъствие от небето на главите ни до петите ни и да изгориш всичко това, което не е угодно пред Теб.
да изцелиш и да премахнеш всяка зла мисъл, да премахнеш чувство за отмъщение, да премахнеш всяка омраза, да премахнеш всичко това, което не ти угодно, Господи, да премахнеш всяка гордост и високомерие. Алилуя! Молим ти сега, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай кости и стави, изцерявай бъбречи, изцерявай генитали, премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай панкреаси. Алилуя! Слава Тебе, Господи, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания. Ти знаеш в колко домове. Господи, молим Ти сега за дома на брат Иван, да настане мир в Твоя дом. За дома на сестра Розария, да настане мир в Твоя дом. За дома на брат Кирил, да настане мир в Неговия дом. Господи, дома на брат Йордан, да настане мир. Здраве и целени в Твоя дом. За дома на брат Волко, да настане мир, здраве и целени в Твоя дом. Слава да бъде на името Ти. Ето ни, Господи, мини от глава на глава. Помилвай ни, благослови ни и цели ни, бъди с нас и ръководи ни. Господи, тук има бележки, Ти ги знаеш преди да сме ги прочели. Ние Те молим и тия бележки да ги благословиш, да ги помилваш и да ги осветиш и да ги разгледаш. Господи, и да отговориш според Твоята върховна воля. Ти знаеш, че в тия бележки има нужди за изцерения, има нужди за благословения, има нужди за материални благословения. Ние Те молиме, Господи, да ги разгледаш и да отговориш според Твоята воля. Има и такива нужди, които братя и сестри молят за своите роднини, да ги привлечеш към себе си, да ги направиш наши брати и сестри, да запишеш имената им в книгата на вечния живот, да запишеш имената им на небесата. Вярваме, Господи, че това е молитва по Твоята воля. И сме уверени, че Ти искаш нашите роднини да бъдат там в небето, заедно с нас. И затова Те молиме, привличай ги към себе си. Прибавай ги към спасяващите. Нито един от нашите роднини да не си замине от този свят, без да си го докоснал, без да си го очистил, без да си го простил греховете. Господи, молиме Ти за нашите роднини, смили се за тях, Боже. Молиме Ти за нашите управници, вразумявай ги да не вършат глупости, но да вършат мъдри неща и дела за благото на Твоя народ. Благославяй, Господи, и нашите врагове, благослови ги да познаят истината. Оние, които са в тъмнина, дай им да видят светлината, светлината на Твоето Евангелие, и да се опомнят и да се свестят, защото ако се закоравяват, чака ги втора смърт. Това е страшно, но те сега не го вярват, не го приемат, но когато дойде това време, сигурно ще кажат, защо не ни напихте, защо не ни чупихте главите, защо, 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 защото е по-добре. Аз вярвам, че това са думи на Святия Дух. Един грешник жив да изгори на тая земя, отколкото цяла вечност да гори във вечния огън. Затова Те молиме, Господи, да ни дадеш твърдост, да устояваме срещу изкушенията, срещу съблазните и на всяка
цена, да не се съгласяваме, да се отклоняваме от пътя на вярата и да се пазариме с атеисти и антихристи. Господи, такова каквото е Твоето Слово, такова го приемаме и такова го вярваме. Моля Те да ни опазиш, да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Благодарим и Ти, славим и Те, величаем и Те, Господи, поклон на святото Ти име, бъди с нас, помагай ни, ръководи ни и пази ни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлеба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Син на Бога, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в друг свят, и Ева Мария, и стана човек, и възна Тона, при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръсна третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и Господу всеки на край, и в духа Света, Господа, животворящия, Който с Отца и Твоя, Когото се поклоним и го славиме на разум на Сина, и Който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрех. Хайде, Фадж. Фадж ще помогне. Господи Исусе Христе, в този ден, в който ще си помним за Твоите кръстни страдания, за Твоята саможертва за нас, ние Ти благодарим, че имаме сили да се молим пред Теб, като вяра от младенето. Ето тук има дрехи, но нуждаещи си болни хора. И тези дрехи, когато бъдат положени, се надявам Господи да Ти ги усмехил и тези хора да получат облегчение и изцеление. Не само за тях се моля, Господи. Моля се за всички тук присъстващи, всички наши братя и сестри, които не са тук и не са могли да дойдат, но искрено се надяват на Теб и се молят за всеки Твой проблем. Ние имаме духовни проблеми, духовни болести, духовни натоварвания, имаме и физически натоварвания,
Но ние вярваме в Господи, че след като сме повярвали в Теб, и ако искрено се каем, ще получим облегчение и изцеление. Благодарим Ти за това, Господи, защото Ти си величавият съдия, Ти си величавият цар и господар, и изцелител, и изобличител, и наш баща и създател, за което Ти благодарим, защото без Тебе нямаме никаква надежда. Когато сме с Теб, ние можем всичко да сторим, а когато сме без Теб, нищо не можем да сторим. И затова сме Ти благодарни от тук до края на века, от тук до последния ни ден, в който Ти ще ни грабнеш и ще ни вземеш от земето. И нека всеки един от това събрание да бъде при Теб, Господи. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас. Амин. Ако има движение, за бележките, като се съмнаваше, като ги издигне, чух този стих от Исаия. А ония, които чакат Господа, ще подават силата си, ще се издигат с крила като роли, ще питат и няма да сумърят, ще хората и няма да отслабнат. И като спомена за управниците, и не мога да си помня къде е този стих. Правдата възвишава народ, грехът е позор за племената. Премъдър цар, целият народ владейства. Приклопа ви управници на новата работа. Първо искам да благодаря на Бога за вчерашния ден, в който Бог възпоменаваме един човек, който Бог одобри. И това е Христо Бог. Но покрай него има още хиляди и много хора, които пожертваха живота си и даваха кръвта си, за да може България днес да бъде свободна. Благодарим за тия хора и нека винаги да си спомняме за тях, защото между тях имаше и много християни. И който се опитва понякога да осквернява живота им и да говори за тях, че са антихристи или които да било други, да знаят, че осъжда себе си. Искам да благодаря още за това, че в тези трудни времена, въпреки всичко, има добри директори. Смея да кажа, че директора на нашия институт е един човек, който не мисли за сиромасите, а мисли за служителите. И когато някой служител има нужди, той задоволява нужди. Аз, дето се казва, дори не си бях помислил на нещо и той снабди нуждата ми. Благодаря за такива хора, защото чуваме много пъти по телевизията за директори, които ограбват труда на хората и създават бяло робство. Просто не плащат заплати, ваучери, хората да имат заеми и с трагично състояние ограбват заплатите. Искам да благодаря за това, че моя ангел-хранител ме пази по пътищата и въпреки инцидентите се отървавам без дръскотина. Това е Божия намеса, категорично го заявявам винаги, когато се качвате на коли и дори да вървите пеша и с всякакви превозни средства молете се, защото Сатана дебне от всякъде. А понякога Бог допуска заради нашата еднократна немарливост да се случи случка, която после да ни напомня многократно за нашите грешки. Разбира се, не сме непогрешими, обаче молитвата е огромна сила, а и повестта също е огромна сила. Имам опит в това, че когато се чувствам неразположен и започна да се моля или да се изповядвам, и болката минава. Това е, се случи и вчера. Благодаря на Бога за това. И сега за виденията.
Още преди, докато говорехме по Словото, имах едно видение Исус Христос като изполинчар от тавана, облечен в бяла дреха и отпред хората целуват бялата му дреха. Така. За натоварените домове един кръст, обаче пред кръста един мъж, който си е дигнал ръцете е така. Не е Исус Христос, не е разпятие, статуя на мъж, който си е дигнал така ръцете, а кръста е чист, без разпятие. Не знам какво ще рече. Когато спомена, че даваме сърцата си на Бога, свири хубава, приятна музика. Христос, когато ставаше въпрос, че не беше пожертван и че беше изпратен на небето и седнал дясно на уста, се издига вертолет. Ай, но още едно. Враговете ни да видят светлината. И да се стреснат и да се опомнят. Гърми заряв с различни разноцветни ракети, имат огромни такива, понякога има такива като калба с хиляди ракети. И се пръскат такава въздуха. Тук беше същия случай, няколко такива огромни разноцветни калба. Бог праща светлина, но пише, че дявол е ослепил очите им да не виждат. Така че дай Боже да стигне светлината до тях. За съжаление, както казва и за Панчо, имаше и коментарии по адрес на Христо Ботев, по адрес на Иван Вазов, че са атеисти, безбожници. Това, което аз съм видял на сън, искам да ви кажа. Много пъти съм ви го казвал, сега го казвам. Аз съм твърдо уверен, че и Левски, и Боти са в небето при Бога. Твърдо! Защото сънувах сън, че се намирам пред вечния огън до църквата Света София. И Левски носи една погача. Завъртя се и положи погачата върху огън. От небето се чул глас. Той обичаше своя народ и доказа, че обича своя народ, като умря за народ. След него дойде Ботев и направи също. И той обичаше своя народ и доказа, че обича своя народ, като умря за народ. Обаче атеистите, Левски си е захвърлял расото, той не е бил вярващ, не знам какво. Неверни, лъжат, тия хора си се събудат в ад. Защото там ще бъдат всички лъжци. Не е имало причастие, не е имало изповед. А има документирани неща, записани от Иван Вазов, свещеник Тодор, как го е изповядал, какво е казал Левски и така нататък. И накрая се е помолил дядо Попе, споменавай ме с името Игнатий. Кой е Игнатий?
pa si ostala u balaku. I sa požedavljaju i toga. Ne može zdrav, pa znaš da ne imao ljubovnicu. Tovali se govori za lepski veliči stici. Profesor, nema da zdravi. Левски е бил две години учител в Карлово и е преподавал родолюбие и добри дела на малките дечица. Така че, за какво говорим? Може ли такъв човек да ти хвърли расото и да говори небивалици? Така че това го съобщиха официално и го има и сега възстановява това училище, в което Левски е преподавал. Още народът се връща към историята си и трябва да я помним тази история. Защото това са колоси, които няма да бъдат забравени. Не казвам велики хора, ами това са с простотата на поведението си, те са спечелили народ. Гунд и Котков са футболисти. Не си пожертваха живота за народа, ама Левски си го пожертва, нали? И толкова години не са нужни паметници, въпреки че сега има възможни такива инициативи. Бил ли е Левски в моя град, на всякъде всеки град да се направи паметник. Ама най-живия спомен е спомена в ума на хората, който се предава от уста на уста. Защото няма сила нито в имената ви, нито в знамената. Но спомена остава. Това е живата щафета, която и правнуците ни трябва да помня. Сега, трябва ли, когато свират сирените, ние християните да замълчим една минута? Трябва ли? Трябва, разбира се. Защото някой ми говори, че това било идолопоклонство. Какво идолопоклонство? Да почетеш паметта на един герой, да почетеш паметта на това, който се е жертвал за тебе. Една минута да застанеш мирно. Абсолютно съм сигурен, че това е угодно на Бога. Целият народ да стане мирно една минута. Не една минута, един час трябва да стои мирно, за да имаме тази свобода. Идолопоклонство. Ние не си знаем нашите идолопоклонства, а това ще кажем, че идолопоклонство и станем мирно за една минута, когато свират сирени. Казвам го, за да знаете, аз съм абсолютно сигурен, че е Божията воля. Абсолютно съм сигурен. Молил съм се по този въпрос, Господ ми отговорил. Добре. Има ли други? Има видение. А, ела на там. Ето като достани до те да се чуваш. Когато сте молили за Господ да ни очисти от това, което е много угодно, да? Видях Библията и около нея светлина, като орел. Какво казва Господ на апостолите? Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори, но не всички. Как става така? Не всички. Защо? Защото един не е повярвал на Словото, което той е говорил. Той е повярвал на парите. И затова взимаше по-малко от касичката и накрая отиде да каза, ето още едно слово, понеже Панчо се е обидил от това, че му казах, че не е така. Пак ти казвам, че не е така. Както ти го казваш. Това, което Мария е истината. Еми това е. А с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Това е. Така. Да не се отклоняваме повече в тия. Но изпитайте сърцата си, огледайте се, ако има някой човек, не сте опростили. Ако имате засада, ако имате отмъщение, желание да си отмъщите, това е духа на Антихриста. Печата на Антихриста се казва отмъщение, запомнете го. Отмъщение, не си отмъщавайте, възлюблени, отмъщението е мое. Не мое на Петър Велев, а на Бога. Не си отмъщавайте. Добре, някой друг има ли някакво откровение, видение да каже нещо, но не за политиката, защото да не се облича. Няма. Брат Димитър заповяда.
да дадем слава на Бога, много стрелки. Слава на Бога. Слава на Бога. Този святния ден, съботен ден, да се поклоним на Бога и да се спомним за Неговите старания. Господ иска да помни това дело, което Той извършил. Евангелист Лука записал, че Господ заповядва на своите ученици: това правете за мое възпоменание. Псалмопевецът в 78 псалом казва: ще го разправим на децата си, а децата ще го разправят на техните деца, да знаят какво е станало. Христос иска да помни онова, което е извършил за нас. Но Той е между нас сега. Искам да запомните няколко неща. В 12 глава посланието на апостол Павел към евреите, 22 глава, 22 стих, 23, 24, той казва, че ние, като си съберем църквата, казва, пристъпихме до холма Сион, при десетки хиляди тържествуващи ангели, при духовете на усъвършенствалите се праведници, при събора на тези духовете на праведниците, при първородните. Това е църквата, която е невидима, но ние сме тук видими църква и заедно с тях извършваме това поклонение. И си спомня какво. Пристъпихме при живия Бог, при града, небесният Иерусалим, градът на живия Бог, при църквата на първородните, при духовете на усъвършенствалите се праведници, при Христос, посредника на Новия Завет и при тази кръв, която бе пролята за нашите грехове. Това става, като се събира църквата. И сега ние сме се събрали, но заедно с нас е тази невидима църква с тържествуващите ангели. И ние пристъпваме при Исус Христос. Той е посредникът на Новия Завет. Какво свидетелства неговата кръв? Това е, което подчертава апостолът, че тя свидетелство по-добре от Авеловата кръв. Авеловата кръв свидетелство, че той е праведен, че неговото дело, което той върши, като се поклани на Бога, е право. Но Христовата кръв свидетелство, че Бог се примири с нас и ни прощава греховете. Бог прощава греховете и се примирява с нас. Къде? На Голготският кръст. Там беше пролята тази кръв. И затова апостол обяснява на коринтяните: Бог бе в Христа и примиряваше света със себе си, като не вменяваше греховете на човеците, поради тяхното незнание и невежество. Но Бог бе в Христа. И именно тази кръв свидетелства, че Бог се примири с нас, понеже Неговата кръв бе пролята за греховете ни. И това е, което си спомняме на Господната трапеза. И ако идвате с това настроение, идвате да участвате в Господната трапеза. Но ако идвате, понеже така е прието и понеже така се върши, ние не споменаваме смъртта на Господа. Но Той е между нас и сега. Вярвате ли това нещо? Ангелите са винаги в църквата, когато се събира. Те брат Петър не знае, Павлина Никола, тя почина на 94 години. Когато беше на 90 години,
дойде в църквата в Първоевангелска. Аз тогава проповядвах. Аз имам седен до вратата и посрещам, който идва. А тя влезе в църквата и застана. Викам, що не влизаш? А тя ми каза, ма вие не виждате ли? Ми какво вика да виждат? Ми тук вика пълно с ангели. И тя седи и гледа. И не иска да влиза. 50 000 тържествуващи ангели. Църквата се събира, те са заедно с нас. А и Христос е тук. Ще ви кажа един пример. Христос е тук. Беше на едно молитвено събрание. Проповядах тогава в Първоевангелски. И беше сестрата на Димитър Мишев, майка на Константин Мишев. И още не бяхме започнали. Те знаеш какво каза. Вика, брат, вика да започнем. Христос влезе. Това е църквата. Общува с невидимата и е с Господ Исус Христос. И Христос е да помним, че Неговите страдания, Неговата кръв ни помири с Бога и премахна греховете и престъпленията. Иска да помним това. И така, в Евангелието от Матей, Бог е записал следното, че се Евангелиста. Това е последната вечеря, когато Христос е с учениците си и ни четем. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече, вземете и ясте, това е моето тяло, взе и чашата и като благодари, даде им и рече, пийте от нея всички, защото това е моята кръв, на нови завет, която се пролива за греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега нататък нямаше да пие от този плод на лозата до един ден, когато ще го пие с вас нов в царството на моя отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Брат Христо, моли се. Господ е пасти мой, няма да остана в нужда. На зелени пазби ще ме успокоява при тихи години за вещи. Посвежава душата ми, води ме в прави пътек и зървим. Да, и долината на мрачната сянка походя не се живи, че се е обнашло зло. Защото ти си с мене, твоя жезъл и твоята пия в тебе изпишава. Приготвяш пред мене трапеза в присъщието на приятелите ми. Чашите ми се полива. И наистина, благост и милост ще ме следат през всички дни в живота ми. И аз ще живея завинаги в Домът Господен. Аз си моят дом, защото е писано, повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и другите. Господи Исусе Христе, Сине Божи, моля те, изпълни с Духа ти, за да може да стояваме и да стоим до край в пътя и истините живота, който си ти, Господи. И тук, ние, които сме, и нашите домове и семейства, съобразно Твоето Слово, повярвай Господ Исус Христос, ще спасиш ти и другите. Да бъдем в съдния ден при Тебе, Господи, а не в Аба. Амин. Седнете. Това е, което Христос завеща на своите ученици. Да си спомнеме за Неговите страдания. Цената, която Бог Отец плати за мен и за теб. Защото апостол обяснява на църквата в Рим, че Христос умря за греховете ни. Божия дар е, казва, заплатата на греха е смърт. Христос получи тази заплата и за мен, и за теб. И продължава, а Божия дар е живот вечен в Христос Исус. Христос получава заплатата.
това е смъртта. Той умре за мен, за теб. А ние получаваме Божия дар, вечен живот в Христос Исус. Този Божий дар, костно на Бога Отца, смъртта на Неговия Си. Това Христос иска да помним. Тази кръв, която бе пролята от Божия Син, няма еквивалент, няма равностойност в този свят. С нищо не може да се сравни. Я излиза от сърцето на Бога Отца. Така казва апостол Йоан. Единородният Син, който е в лоното на Отца, Той го взеви. Отец пролива кръвта на своя Син, за да понесе заплатата, която трябваше аз и ти да носиш, смъртта. Той умре заради нас. Но възкръсна за нашето оправдание и ние очакваме една Господня трапеза, която Христос ще извърши след възкресението. Така казвате, ще опие нов в царство на Отца. Ние ще трябва да участвам тогава, когато Христос ще извърши това нещо. С вяра. Тя е основата на нашия живот. И затова Христос иска да вярваме в Неговото Слово. Истинността на Божието Слово. Това е, което Бог иска от нас. И тук се молихме, отричахме се, но Бог държи това, което говорим, да го извършваме. Това, което казваме, да го извършваме. Да вярваме в истинността на Неговото Слово и да го приеме като Божие Слово, не като човешко. И затова Христос казва, това, което слушате, това са думите, които аз изговарям, но същността е духът, който е изразен с видими изразни средства на човека. Но има неща, които не могат да се изразят с тези средства. Като казва, духът е същността. Думите, които ви говоря, дух са и живот са. Те са същността. И това, като Христос каза, това е моето тяло, значи това е Неговото тяло. Ама как става? Ами не знам как става. Затова през вековете много християни са умували и са се карали и са се разделили. Как става? Как се пробуждава този хляб в Неговото тяло? Ами Христос казва, че е Неговото тяло. Повече умуване няма тук. Или вярваш, или не вярваш. Повече нищо. Но Той казва да вярваме в Неговото Слово. Значи това е Неговото тяло. И то действа като Неговото тяло. И ако във вас има нещо вредено в тялото, ето момента, когато може да кажеш, Господи, аз имам Твоето тяло, което е съвършено. Моля, възстрови нещо, което е вредено в моето тяло заради Твоето име. И затова Христос иска да участваме в Неговата трапеза, да участваме в Неговата святост. Тялото представя Неговата святост. И затова апостолът обяснява на коринтяните, че които участват в принасянето жертва на олтаре, участват в освещаването на дарът. И когато ние взимем от това тяло, ние участваме в светостта на Господ Исус Христос. Затова Той иска да си спомниме, да бъдем участници в Неговата святост. А когато взимем от чашата вино, ние ставаме участници в Неговия живот. Защото виното е символът, кръвта е символът, тя е животът, който Христос е дал за мен и за теб. Но тя изразява Божия живот. И това е, което Господ приема
Бог приема само онова, което е свято. Онова, което е свято в този свят е кръвта на Господ Исус Христос. Нито моята, нито твоята, нито каквото и аз да правя е нещо свято, защото уморсено с греха. А животът е от Бога. Първата глава на Евангелието от Йоан, Йоан пише, а в Него бе животът. Кой? В Христос. В Него бе живот. Ама животът е свят. И кръвта символизира тази святост. И когато ние взимаме от чашата, ние ставаме участници на Христовата святост. Това е същността. Духът. И затова дяволът не иска да участва в него, трапезата на Господ Исус Христос. И постоянно иска да ни отклонява. Вика, аз не съм достоен. Няма да станеш никога достоен. Затова не смятай, че трябва да си достоен, за да участваш в трапезата на Господ Исус. Но трябва да се пазиш от греха. Защото именно това е, което апостолът предупреждава. Това е Господната трапеза. Но грехът, всичко това, което ни вършим под повлияние на грехът на свят дявола, е бесонска трапеза. Не можеш да участваш в трапезата Господна и да ходиш по врачки, по гледачки, по знахари, по екстрасенси, да гледаш на карти, на кафе, да ходиш да при гледачи, врачки и да си имаш Господа. Не можем. Име това е, което Словото казва. Не можеш да смесваш нещата. Не можеш да участваш и бесовска трапеза, и Господня трапеза. Защо? Защото Бог е свят. Хлябът и виното се освещават от Святия Дух. Така казва Бог. Всичко се освещава чрез молитвата. Всичко. И Словото. Бог използва тези две видими неща и ги освещава. И когато аз взема от хлябът и пия от виното, а има грях в мене, какво ще стане? Еми грехът ще изгори. Защото светостта гори. Значи казва, Бог е огън, пояждаеш. Това е пояждащия огън. Той гори грехът. И като има в мене грях, какво ще... Еми телото ще се увреди. Може и да изгори. Именно това е, което предупреждава апостолът. Мнозина от вас са болни, а някои починали. И пак милостта Господне. Казва, Бог проявява милост към мен и към теб. Защо? Защото ние вярваме, че умрял на Голготския кръст за греховете, ама не се пазим от греха. И като не се пазим, ще си носим последствията. Затова казва, с това биваме съдени тук, за да не бъдем осъдени. Това е милостта Божия. Затова не се оплаквайте, че нещо сте се разбрали. Вижте дали нещо не сте сбъркали в живота. Или нещо сте помислили лошо за брата и Бог иска да го очисти. По друг начин няма. Но ако има нещо, което ние може да откриете, значи Господ ви подготвя за нещо, което Сатана иска да извършва, а вие трябва да бъде готови. Но ще бъдем готови, като нещо е докоснало до нас, да бъдем по-близо от Него. Затова не се оплаквате, че заболяло нещо. Вижте дали нещо Сатана подготвя някаква битка, а Господ иска да сте готови, т.е. да сте близо до Него, да общуваме. Затова Господ иска да участваме в Него, да пазим себе си от греха. И това Христос казва. Ето иде князът на този свят, но той няма нищо в мен. Апостол Йоан казва, роденият от Бога пази себе си и лукавият не се докосва до Него. Как пазим себе си? С Божието Слово и участието в Господна трапеза. Защото като участваме,
ние трябва да изпитваме, да извидим, да не сме нещо сбъркали. Господ иска да ни държи по-близо до себе си, да бъдем очистени от грехът. Затова иска да си спомняме за Неговата трапеза. И като вземем от хляба и виното, да го вземем със съзнанието, че ние сме грешниците, които Христос е изкупил чрез своята смърт за вечността. Това е църквата. Тя е изкупена от Христос за вечността. Ти си участник в вечността, в Неговото царство. А тук се подготвиме да бъдем участници. И затова Христос иска, колкото може повече да се освещаваме. Защото Той точно на това иска. Нашето освещение е едно от благодатните средства, които Бог е дал за това, е Господната трапеза. И затова Той иска да си спомняме за Неговите страдания. И така, през нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи, рече, вземете ящи, това е моето тяло. Нека да благодарим за хляба. Очи святи, брати, благодарим Ти за Твоята скъпоценна жертва, за Твоя възлюбен Син. И сега Ти се молим, благослови Свети хляба, както бе въздигна Неговото тяло на Голгофския кръст. И така възвисяваме този хляб и Ти се молим, благослови Свети хляба, благослови Свети люди, като ще вземат, да бъде наистина за нашето изцеление, защото Ти казваш Словото Си. В Неговите рани ние се изцелихме, благодарим Ти. Благословил си Ти хляба, благословил си Ти людите, които ще вземат от Него. Амон е в Неговото име. Амин.